Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Проектът «Силни и активни» се е провел през летните месеци в град Сандански. Водеща организация на проекта е Сдружение Шанс от град Разлог, а негови партньори са Сдружение Балис, град Петрич и Сдружение Алтернатива от град Сандански. Основен лектор на срещите към проекта е била Лора Велюшка, която е психолог към Дневен център Света Неделя. Дневният център даде своя принос като домакин. Аз в мое число, в мое лице, бях водещ лектор на тези 5 срещи обучения, в които 15 родители имаха възможност да се запознаят, да говорят за общите проблеми на техните деца, въпреки че всички са с различни увреждания. Проектът се проведе през летните месеци. Сега беше финала, всъщност сега приключи чисто документално, но срещите бяха провеждани в град Сандански и обратната връзка, която получихме от родителите всъщност, беше, че това е нещо, което се прави за първи път и изключително важно за това да получат подкрепа и помощ в отглеждането на техните деца. Как се отрази този проект на родителите на деца с увреждания? На първо място успяхме да създадем една група, всъщност това беше основната цел на проекта, да бъде създадена група за взаимопомощ между родители на деца с интелектуални затруднения. Споделиха, че това е нещо, което никога досега не е правено. Резултатите от него всъщност са положителни и ние видяхме на практика как успяхме да създадем една неформална група между хора, които си станаха близки. Говорихме за това какви са възможностите да общуват и дори предвид сегашната обстановка, как могат да създадат групи в социални мрежи, да поддържат отношения, да си дават сила, кураж, подкрепа, защото смятаме, че тези връзки са важни, а тези партньорства между родителите понякога са по-силни от всяка друга услуга, която може да бъде предоставена. Вие като психолог имате наблюдение и на децата, предполагам и в отношението към родителите. Остават ли неразбрани тези родители? Често се случва. В последните години сме обърнали внимание върху родителите, по-скоро родителите на децата в дневния център, които имаме връзка с тях. Често остават неразбрани и затова фокуса, който сме си дали към момента, е да обърне малко повече внимание на родителите, да получат малко повече подкрепа, да се справят с трудностите някакси по-лесно и да знаят, че има на кого да разчитат и кой да ги подкрепя. Така че случва се, много ще се радвам, ако цялото общество е по-толерантно и се замисли малко повече върху това, какво чувстват, какво изпитват и как можем да им бъдем в помощ. Не само специалистите, всеки, който се срещне до такъв родител. Дали ще е съсед, близък, няма значение. Но тази подкрепа определено действа доста добре на родителите. Предвиждат ли се още такива проекти на територията на община Сандански? Има такава идея. Това с проектите е доста трудно понякога. Но всъщност организатора на проекта след провелия се вече, и вече успешно приключил, има идея следващата година да кандидатства отново, защото ползите наистина, пак казвам, бяха на лице. Обратната връзка на родителите, това, че ние усетихме, че даваме нещо от себе си, определено си струва и се надявам, че следващата година ще може за втора година да осъществим този проект. Този проект е успял в голяма степен да мотивира родителите от Сандански да се организират в устойчива група, която да се бори и отстоява правата си. Според Лора Велюшка, този тип проекти са важни за родителите на деца с интелектуални затруднения и е хубаво да им се обръща внимание. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.